Високо в планината, дълбоко в гората, там покрай реката, в дупка в земята, живееше Таласъмче. Таласъмчето си нямаше име, но всички го наричаха Таласъмчо. А какво е Таласъмче? Той има оранжева козинка, и лапички, и опашка, и рукца. Слушай нататък. То обичаше да похапва диви ябълки и круши, и гъби, и малини, и всичко, което лапичките намерят. Но един ден разбра, че храната ще свърши. При Таласъмчето дойде госпожа Драконова, която беше учител в горското училище, и каза: Сега е лято, но после идва есента, която е 3 месеца, а после зимата, която е 3 месеца. А храната, разбра Таласъмчо, щяла да бъде 0 месеца, защото щяло да я няма. Коремчето много се притесни, че ще остане гладно. Тогава рукцата предложиха: Да тръгваме на приключение, да намерим храна, и то за цялата зима. И то много. Таласъмчето се разшете из дупката си, заподрежда разхвърляното, разхвърли подреденото, сготви вече сготвеното и си взе торбичката. В нея сложи гребенче за козинката, омагьосан ключ, стар хляб за коремчето, въже и една монета за късмет. А тя беше една вълшебна торбичка, която можеше да става невидима. Това щеше да бъде едно истинско приключение от тези, за които пишат книги. Можеш да влезеш в тъмната пещера, където живеят много гъби, а някои от тях дори са вълшебни. Аз много обичам гъби, а вълшебни никога не съм опитвал. Можеш да се покатериш по голямата планина, където най-горе живеят капини. Аз най-много обичам капини. Можеш да тръгнеш надолу покрай дълбоката река, близо до селото на човеците. Те изхвърлят всякакви неща, а някои от тях дори стават за ядене. Можеш да влезеш в омагьосаната гора, където се случват омагьосани неща и живее най-красивото цвете на света, а прашецът му бил по-вкусен от всичко. Таласъмчо спря и се зачуди. Лапичките сами намериха пътя до дълбоката река, защото обичаха да цопат в нея. Таласъмчо стигна до реката, която тук не беше много дълбока, но все пак се казваше дълбоката река. А на лапичките им бе горещо и решиха малко да поцопат. Цап, цап, цап. Казаха лапичките. Цоп, цоп, цоп. Отговори им реката. А когато лапичките спряха да цопат, възголемите ушички на Таласъмчето заслушаха песните на птичките. Ушичките много харесваха песни, а най-много харесваха, когато Таласъмчето ги пееше, защото то пееше по-хубаво от всички птички. Или поне то смяташе така. И Таласъмчето запя. Аз съм Таласъмче, Таласъмче, Таласъмче. После запя и вторият куплет, който беше съвсем различен. В него се пееше: Аз съм Таласъмчос, Таласъмчос, Таласъмчос. Точно когато щеше да започне и третият куплет, който беше напълно, ама напълно различен, но слето започна да души. То винаги душеше за банани, макар че никога не намираше. Но слето беше чувало, че носовете на разни животни намират и затова душеше, въпреки че не знаеше как миришат бананите. Ето и сега Нослето подушваше различни тревички, бодлички, мушички, но ни следа от банани. Най-накрая Таласъмчето стигна до стария мост. А старият мост беше толкова стар, че вече не беше мост. Тук реката беше същата река, ама не съвсем. Наистина беше дълбоката река. Пътеката свърши и Таласъмчо нямаше как да продължи по реката. Очичките видяха едно голямо старо дърво и лапичките казаха: Можем да се покатерим по него, за да преминем. А рукцата пък казаха: Хайде да си построим лодка. И така, Таласъмчо може да се покатери по клоните, защото е голям катерач. Или да опита да си построи лодка,
защото е голям лодкостроител. Таласъмчето се разшета наоколо и събра дървесна кора, с която направи лодка. Намери едно голямо листо, с което направи платно за своята лодка и сложи пръчка за мачта. Накрая привърза всичко с въжето, което носеше, за да стане хубава и здрава лодка. Таласъмчето я огледа внимателно и реши, че това е най-хубавата лодка на света и затова я кръсти кораб. Той беше чувал, че хубавите лодки се наричат кораби. После Таласъмчо намери парче от стар вестник, който някой невъзпитан човек беше изхвърлил. Те, невъзпитаните хора, изхвърляха всякакви полезни неща. От вестника си направи моряшка шапка. Лапичките на Таласъмчето стъпиха гордо на борда, а опашката оттласна лодката във водата. И тя отплава. Лодката щеше да се блъсне в един голям камък, но камъкът извика: Внимавай! И Таласъмчо внимаваше и не се блъсна. Това бе един необикновен камък, защото една жаба, вълшебница, го беше увълшебнила да говори. Предупреждавай пътуващите лодки с малки таласъмчета да не се блъскат. Лапичките загребаха, за да стигне лодката до другия бряг, но след малко казаха, че са се изморили. После лодката се завъртя и Таласъмчето се обърка кой беше другият бряг. Лапичките отново загребаха към тази страна на реката, която може и да беше онази. На Таласъмчето му хрумна, че не е нужно лапичките да се изморяват. То можеше да продължи с лодката си по реката. Дали лапичките да гребат до другия бряг, където Таласъмчо да излезе на сушата? Или да продължи с лодката си кораб, което можеше да бъде опасно приключение? Кораб отплава в открита река и водата се разбърза, а Таласъмчо я попита: Защо бързаш? но водата толкова бързаше, че не можеше да отговори. Особено на малките лъсъмчета, които не знаят, че най-важно е да бързаш бързо, без значение на къде бързаш. А вятърът реши да се състезава с водата. И двамата се разбързаха. И лодката се разбърза, а опашката се разтрепери. Аз съм една спокойна опашка и никак не обичам прибързаните работи. Изведнъж вятърът се ядоса, че не може да настигне водата. И се разфуча и се разтрещя. Опашката затрепери още повече. А заедно с вятъра летяха всякакви неща. Летяха листа, летяха камъчета, летеше и едно летящо прасе. Два бобъра бързо доплуваха до лодката. Хванаха я с зъби и я довлачиха до брега. Таласъмчето беше спасено. Благодаря ви много! Когато някой ти направи добро, трябва да си благодарен. Ай, бентът се е пробил, капитане! Много е опасно да се лодкоплава по течението. Зайците не ти ли казаха? Таласъмчето не беше виждало никакви зайци, а и зайците не бяха виждали таласъмчето и сигурно за това не му бяха казали. След бента можеш да продължиш само с плуване. С лодка е твърде опасно, капитане. И така, дали таласъмчето да остане да помогне на бобрите с бента, или таласъмчо да продължи с плуване, за да потърси храна? Таласъмчето реши, че след като бобрите са му помогнали, е добре и той да им помогне. Всички заедно се спуснаха към бента, а там няколко бобъра се опитваха да запушат с опашките си дупката, от която течеше вода. Но или опашките им бяха твърде малки, или дупката беше твърде голяма. Тогава таласъмчо дотърча и сложи своята опашка в дупката. И това не помогна. Един бобър водолаз изплува от дъното и пъхна малко тиня в дупката, но без успех. Всички се опитваха да поправят бента. Само един бобър стоеше отстрани и нареждаше. Наляво. Не, надясно. Сега нагоре. Не, надолу. Къде са зайците?
когато най-много ти трябват. А защо всички го слушат, а той не работи? Той е главният бобър и за това трябва да се слуша, а не да работи. И тогава на таласъмчето му хрумна страхотна идея. Лапичките му бързо изтичаха. Таласъмчо грабна лодката си и я замъкна към дупката в бента, а няколко други бобъра бързо довлачиха още дървета. Накрая той здраво увърза всичко с въжето си и водата спря да тече. Как хубаво го измислих! Бобрите го поканиха на гости, а когато им каза, че е гладен, го научиха как да гризе дървесна кора. После всички заедно построиха една още по-хубава лодка за Таласъмчо. Ще я кръстя! Параход! После Таласъмчето събра екипаж от 300 раци, всички опитни моряци, и кръстосваше реките нагоре и надолу, макар да не знаеше кое е нагоре и кое надолу. Така Таласъмчето разбра, че може и да си изгубиш лодката, но да намериш приятели. А пък то лодка и нова можеш да си направиш. И по-хубава дори. Особено ако приятелите ти помагат.